Стъпък е. Много стъпък и сега май. Тия болтове от туалетна чиния винаги така ще стават. То си има шпилки, се продават големи. Вземеш шпилка си я наред. Дървото като се намокне надува, разсъхва и му има. Не, дава. Тигри, имаш ли пари? Кой беше тази последна? Когато правиха сондата за F2, това е обчудващ плужен апарат. Кой? F2. Що? Тия сепа. Аз ли знаеш, че това ми правят за мене сепове. Кой има там? Да. Да, обаче това е, че вече стандартно не се продава, който става букса. Тя има два варианта. Единият вариант е да е цялата букса. И да си имаш вече много прекъпча, разбираш, по този начин много да се скареш. Моя така голяма пара. Имаш ли дъвка? Да, закрепи с дъвка. Това мухарем не е стилер. Да, на ниво. Тук нищо не прави. После да не мога да намерим парата, вие когато отворя на такава, кой така търси е така. Значи то се търси е така, минаваш си на Да. Най-реално решение. Много хитър май баш. После кой ще намери парата? Там има най-издрибач. Ти ще я намери с делата. Ще я чуеш. Не мога да намерим парата после.